Здравейте! Аз съм Елена Ярамова и ще ви разкажа защо е важно постоянството. Може да имате страст, но без постоянство тази страст може и да изчезне. Това може да го видите при децата. Всеки ден имат страст за нещо различно, следователно няма постоянство и няма определени цели, което е нормално за децата, но за възрастните гарантира неуспех. Постоянството се измерва с количеството време, което ние сме посветили, за да упражняваме дадено нещо. Постоянството е свързано с упражняване. Сега, като говорим за постоянство, вие можете да откриете много неща във вашия живот, за които ще ми кажете, че намирате, че практикувате постоянно, но не жънете голям успех с тях. Например, всеки вторник и четвъртък играете в футбол с приятели и сте много постоянни в това от години, но не сте поканени в националния отбор. Защо така? Защото постоянството, което води до успех, има един важен компонент, а то е стремеж към изкореняване на несъвършенствата, докато обикновеното постоянство си повтаря едно и също, без да се стреми към съвършенство и развитие на ежедневна база. Изяснявам с примера с футбола. Ако вие имате лош удар с левия крак и искате футболна кариера, ще отивате първи на стадиона, ще повтаряте до безкрай удара с левия крак, докато не го усъвършенствате. И тук, в това откоряване, е най-важният момент от нашия разговор. Този процес, приятели, почти винаги не е приятен. Да, чухте ме. Когато се стремим към постоянство с цел успех, крачките в тази посока много често са неприятни и понякога доста болезнени. Но когато не се фокусираме върху тази болка, а я разглеждаме като част от огромното удовлетворение от постигнатата цел, тогава превръщаме и най-неприятното задание в приятно. Защото обслужва нашата цел, важна за нас, избрана от самите нас. Ще ви издам още една малка хитрина. За да е по-приятен процесът на постоянство с цел успех, винаги започвайте деня си с най-трудната задача. Така ще се случват две неща. От постижението ще се чувствате победител през целия ден и ще избегнете големия проблем на съвременния човек – отлагането. За отлагането можем много да говорим, но нека само споменем, за да ви мотивирам да не отлагате това. Когато отлагаме, за да свалим напрежението от това, че не сме си свършили работата, започваме да я омаловажаваме. Казваме си, не беше чак толкова важно да довърша книгата точно днес и после, и утре също не е важно и накрая, за да избегнете напрежението от несвършената работа, омаловажавате самото нещо. Стигате до извода, че книгата не ви е важна. И така самосаботирате собствения си успех. А знаете ли кое е още по-страшно? Когато започваме да трупаме много такива неудачи, нашият доброжелателен мозък винаги търси посоки за съкращаване на скоростта за действие, като обича да генерализира, за да му е по-лесно и честите неизпълнения той обобщава като част от личността ви. А нещо, превърнало ли се е като част от личността ви, много трудно се променя. Така че мислете, когато отлагате. Ако ме питате, добре, защо трябва да е неприятно това, което правя, за да постигна успех? Отговорът е много лесен. Някой знае ли го? Защото когато правя нещо за удоволствие, аз стъпвам върху това, което мога да правя и то ми дава удоволствие. А когато усъвършенствам нещо, е защото не мога да го правя все още добре и полагам повече усилия и повече повторения, докато се науча. Има ли нещо във вашия живот, което беше важно за вас в началото, но отложихте няколко пъти и след време решихте, че не ви е толкова важно? Може да попитате и нашите успели спортисти. Без постоянство, дали щяхте да побеждавате и да стигнете до върха? На мен ми казват, защо се занимаваш с този мъжки спорт. Защото сега го приемат и много хора все още не възприемат, че една жена може да се занимава с мъжки спорт, но всеки път им казвам, добре, погледнете ме. Идва на ринга, аз приличам ли ви на мъж? Имам ли нещо грубо по мен и променено, такова, което да не ви харесва? За мен това е нормалното, на мен ми харесва. Аз го приемам като спорт, аз не го приемам като бой. Аз смятам, че след като е наложен като дисциплина спорта, дали бокс, дори ММА има жени, така че хората трябва да се съобразяват с това. Има го вписано, тренират се професионално и трябва да се приема от всички хора.
Темата подготвихме заедно с психолога, доктор Елена Илиева, за проекта "Младите хора. Бъдещето на България говорят" по програма Еразъм Плюс.